Днеска през някаква част на София, дет не знам каква е. После Перник. После Радомир. Качих се на магистралата. И сега отивам към Чуй Петлево. Какво ще се оглеждам? То се едно има някой тук. Насрах се, значи на магистралата е смъртоносно. Всичко над 90 км направо се едно танк стъпил върху мене. Няма почти никакъв шанс да карам на никакви магистрали никога. Лошото е, че ще ми се наложи още един път да мина, после на връщане. Ама да. Тук е прекрасно, че между Радомир и магистралата е един прав път. Нито една кола не имаше. Нов път, много хубаво. Ама да, значи магистрали никога. Но там беше много приятно, нямаше никакви коли. Под магистралата, над магистралата. Много хубаво се вижда всичко пак. Влезе ми пчела в каската, нали, защото не имаше как. Точно под магистралата на два завоя. Такъв ляв-десен. И като се стреснах, и я виждаме тук точно на носа ми е. Ама спрях такъв, докато се съблека, докато таковам изпада. Имаше лека паника, но всичко е наред. Не ми е ясно как карат тия бързо. Предполагам, че отпред като имаш някакво стъкло, или ако си на някой много голям чопър, няма проблем. Обаче тук при мен просто е ужас някакъв. И то ме пере и аз не мога да дигна такъв 110. Не, мъка. И ме бута. Не, толкова. Такива пътчета, батко. Извинявам се за миналия епизод. Опитах се да го разцепа на две. И може би, докато го се експортва, програмата не може да експортва две неща едновременно. И едната половина, първата, замина. Чето аз съм го сложил да се експортва. Махам после. Как ти да е? И после, да, втората пък част съм се снимал себе си, вместо да снимам пътя. Защото пак съм много голем хитрец. Съм сложил някъде някаква точка, която да смени да, де. Боснек. Добре дошли, добре заварили. Оп, гущер, много готин гущер, зелен, браво, спряхме, не го блъснахме. Сгазихме, да. Сега това вече е проблем. До някаква степен.
И аз си тук да... Така, трябва да изчакам моите хора. И продължаваме. И то също той път е... А то се чува, да? То се чува. Аре, батковци! Да ходим на майната си! Чуй Петлово, чуй Петлево. Оди разбери. Уиц. Да, на тук ще да е. Много АТВ-та имаше, много нещо. Симпатяги, малки, големи симпатяги. Къде е тази бабуна? Не я виждам. Додже. Как ще се разминете сега? Това с колелетата нагоре никога не съм го разбирал. Аре надолу иди ми, дойди ми. Ама нагоре е... Ние сме правили разни такива преходчета тук горе-долу по маршрута на Витоша 100. И много хубаво надолу. Фащаш примерно от 9-8 и горе до железница и после... Какво правите тук, бе? Като видя колелета и като видя баера и това се сещам, защото не мога да... Друго не ми минава през закъла.
Пикник някакъв правите. Тук не мога да нема река. Има река, ето и реката. Ама да има кой те вози и да си пиш цял ден. Не, че няма чар в карането, obviously. Те много коли, бе. Много ядени, много пие, бе. И магазинът ти наблизо. Пикника, като не сте преценили яденето и пиенето. Ето, 5 минути. 2 каси бира. Айде. Как пълен рай. Турец. Диво къмпингуване, палачици. Very nice. Трябва да си купа палатка аз. Значи винаги съм ги мразил тези палатките. Аз и мотористите винаги съм мразил, разбира се. Трябва да си купа една палатка. Избрал съм си най-скъпата възможна, нали, опия си, защото съм най-големия заможен господин. 500 паунда. Такава, която директно си се отваря и вътре имаш... Тя е за... Специално едва ли не е за моторяги. Тежи примерно 15 кила, което е една палатка, която тежи примерно 2. Нали. Ама вътре имаш... спален чувал. Имаш си матраче. И само я разгъваш и за
3 минути се... Ето го нещо село. И за 3 минути си готов. И отзад като такова, като на сноп сложена. Wingman of the Road се казва, ако някой има интерес към... Това трябва да ни е кръчмата, май. Да. Това трябва да ни е кръчмата. Проблема на това снимане е това. Всеки път трябва... Не, че тук някой ще каже нещо, да има. Какво? Кое бе? Аз да го взема. Опа.